също даряват 200 лева малко семейство, да и живее здраво. Браво! Прослава и умер, да. Каже и той няколко думи за малко семейство, защото днеска не му остана време да каже той нищо. Заповядай, Красен. Добър вечер на всички. Ама се обадим от композицията. Да. Добър вечер на всички. Сега, пожелавам да сте от семейство. По-близко да държа. Добре. Пожелавам на това близко семейство да се държат все така, ръка за ръка, рамо, сърце до сърце. Да е все така до края на света. Доктор съм тук. Една малка супер пари. Чакат беби. След 2 месеца него ще представяме. Едно съм тук ще им даря едни 500 лева. Да има за малките бебенци, за памперси. И ще даря още едни 10 лева. Моя брат ще стане да удари един тичек камара. Много така набързо. Заповядай. Ала, бала! Добре дошли на всички гости. Поздравявам главното семейство, те така да платичат. И много щастие и години. Значи, Кръстен се дарява 500 лева. Да са живи и здрави. Браво! Аплодисменти за кръстниците. Чакаме родителите на младоженеца. Гет се задръжва. От майката и бащата ви, да? Младоженеца. 100. 150. 200. 250 евро. Браво! Живи и здрави! Аплодисменти. И... Да. Брата на Бемяния и Анифети от Берлин също даряват. Бемян и Анифети. Чичото на младоженеца. 150 евро. Браво! Живи и здрави! Малкият брат. Юрка ли казваш? Юрка и Светла. Също даряват. Сега бръкни в другия джоб. Да, много продумнете мъж. Да си жив и здрав. Още 150 евро. Браво! Шишек и Гюлю, Полша. Също даряват 60 евро. Живи и здрави. Браво! Има ли още? Да сте живи и здрави. Така,
кръстника и подкръстника. Човек на дансинга специално за тях от Лединчев. Са жените.